Здравейте с 12 и последен, вероятно, епизод на Sherlock Holmes за Devil's Daughter. Да видим какво е станало тук с този инцидент. Чакайте, аз трябва да ги търся тук ли тия елементи? И след това да ги наслагам на картата или на картата да ги търся? My poor leg. Аха, и то сме го вързали. Might I ask you some questions regarding the accident? Please, not now. Шок. Стегнете се малко. Какво толкова станало? This technical cab was involved in this tragic accident. Горкия кон. Ето един елемент намерихме. An old sprung cart, which has seen better days. The old gas lamps in this square have been upgraded to electricity. A puddle of water and electricity. A deadly combination. I won't be able to release it with my bare hands. Какво не справим тук? That's it. Цели 12 неща вече имаме. Така се нарисували вече. Яко. Трябва да ги намерим вече всичките 13 елемента. Окей. Но там предполагам, че няма какво търся. This is an absolute disaster. Да, определено е добре. Печагате Good day to срамото. you, sir. Would you mind answering some questions? I'm investigating this accident. Are you the driver of this cart? Yeah, I was transporting vegetables from my farm to the London market. What can you tell me about the accident? I don't know. There was a collision, I felt the ground, I come over all dizzy. What did you collide with? That contraption up in front of me. He stopped all of a sudden and I tried to avoid him, but I wasn't quick enough. Do you have any idea what might have caused this cab to stop so sharply? No idea. Може би лампата, която е паднала. What a bloody carnage. The pumpkins fell here. Those wardrobes fell like dominoes. Найс. It all happened so quickly. There was an explosion and Miles startled and threw me back against those wardrobes. Найс. Might I... This jaunting car would be capable of travelling at great speed. Might I ask you some questions regarding the accident? No, you can't. Go away. Might I ask you some questions regarding the Кажи ти, бе. accident? No, you can't. Не ми се This cab прес. was set on fire by the explosion at the lamp shop. The driver is dead. He was killed by the explosion. Много кофти. Ама някой се е врязал в магазин. Пара. Celebratory bunting. A dead driver. Another victim of the explosion. Кой е направо влезнал вътре? This horse was blinded by the flag, causing it to bolt into the window. The overturned lamps may well have caused the fire and explosion. Значи, примерно, това е гръмнало. Магазина е fate. гръмнал. An uncommon После location. това се е ударил. Celebratory bunting. Паднала е тая постройка там върху една This лампа. cab hit the scaffold and Тока, caused it to всичко. fall. My poor leg. What do you make of this accident, Holmes? The rope holding the bunting was torn apart. A large section of it is now missing. Да, наистина. Защото коня се е забил в него. Чакайте 2 секунди. Съжалявам, обаче много обичат да ми се обаждат точно когато записвам. Значи, иначе няма да ми се обадят, това че... Добре, как коня се е ослепил със след това, примерно? Като той е висял там отгоре. Някой го е срязал. Знам се аз. Might I ask you some questions regarding the accident? It all happened so quickly. То нали го There was an разпитвахме? explosion and Miles startled and threw me back against those wardrobes.
This mechanism played a part in the accident, I'm sure of it. Абе, това някой го е... да го направи. Аха. Разбира се, първо ударила дъската. Това се е изключило. Това е паднало. Това се е изключило. This mechanism played a part in the accident, I'm sure of it. Добре, не е ли това? И той... Пъмкин. Първо е даже. Тиквата е ударила това, бутнало е, това е изфърчало, братвата... That's it. Скъсало е въжето. Скъсало... Тук е изфърчало... това е чука, дето е паднал после на кръка на уния, май. This carriage was struck by the scaffold when it fell. Тук се е забило, да, ето това обаче не го видяхме. The axe was catapulted by the scaffold and it landed here. Право си е, брат, възкъсало е въжето, тя ослепила коня. Коня се е забил в това нещо, той е гръмнал, убило е тук тия хора. И така. Той тук видял експлозията, коня го е фърлил назад, той е бутнал тия неща. Той веднага се опитал да спре. Не, всъщност не е така. Защото това трябва да е станало първо. Той е тръгнал напред, тогава какво е паднал тук. Някаква... Така е, това там е гръмнало, окей, нали. То се е тук обърнал, някаква тиква от него е изфърчала. И така. I believe I've enough information about this accident. Now let's recreate the sequence of events. Как така? Е, така е. Значи... То примерно... Тука... Това трябва да падне също така. Не мога да е трето. Аха, не е трето, не е трето. Този са се пускали какво? Това е много сложно. Да се подхлъзне на колата ли? Тук тия това... Не, това се пада. Това пада... Така... Там... Това... Не, чакайте. Забравих най-важното. Това е кръвно. Това е... Нещо такова. I don't think so. I should pay more attention to details.
път чак накрая ли пада? That's it. Yes. The technical cab's sudden halt caused this disaster, but the lamppost fell down afterwards. So why did the cab stop? Къде съм? Тоест той спря. Това е въпросът, да. The tattoo. I suspect it's from a gang. This man was killed by electricity, as shown by the distinct mark on his hand. То да не става нещо нарочно, ма не. Той се изпържил в електричеството, пък нарочно. Защо да го прави нарочно? This man was armed with a revolver. Webley, I suspect. Чайте ви само записваме, защото това трябва да е последния епизод и не искам да имам проблеми. С последния епизод да си сложим. Така, какво правим сега? Упс, подхлъзнал се водата. There's a metal strapping. Май само не се е подхлъзнал. This cab was painted recently. There is some text underneath the paint here. Could be important. I'll need to find a way to remove this fresh paint. Как ще го махнеш, брат? Ай, тук имаш шинче, бе. Охо, здравей, приятеля. Същото куче. Да, май също. Rasco. Yes, I know him. He's a small-time local criminal. Some kind of solvent. A piece of fabric drenched in solvent. Моля да използваме за боята. A pneumatic hammer. Ето, това е всичко тук. This crank has been turned. Май е всичко, защото трябваше ми да взе зелено колеше всичко. Не само да изчистиме боята. Underground Electric Railway. Railways, айде. Company CF London, окей. Мисля, че достатъчно добре се вижда моето момче. Аре, какъв е проблема? Шерлок! Цялото ли трябва да го изчистя, какво? Underground Electric Railways Company of London. Mud. Oof, smells bad. Добре. Жица ли? There is some electrical wiring here beneath the manhole. Ти шегуваш ли се, брат?
Това няма как There's да no го направим. space for this lockpick. Просто е невъзможно. There's no space for this lockpick. Стана. I've not seen such a device before. Батната, какво е това, бе? Стана електричество от едната страна. Ама. Трябва май двете да светнат зелено. The electrical charge which affected the technical cab came from here. Окей. Тук има и добра I can видимост. see the technical cab very well from here. Все пак някой го е притвинил. Все пак трябва да са доста предвидливи. Че да предвидят абсолютно всичко, какво ще стане. Как, нали, примерно ще спрат тая кабина, там се опърне, това се струши, там ще гръмне друго. Никой си пил A single glass Vino. containing traces of alcohol. An и си open гледал bottle of през cheap прозореца wine. трагедията. Слава вика, извъртени. Чакай, трябва да си ходи вече. Окей, този е. Holmes, I was looking for you. I have an idea about the accident. Never mind. This one is murder. What? What? You? You're the murderer, You're eh? off your head. Are you sure, Holmes? Oh yes. A murder and an accident because the killer, by electrocuting the cab, created this chaos. And so this multiple crash is now our great chance. Our great chance? Of what, Holmes? The culprit could not have planned for this to happen, don't you see? And it is possible that he is still here due to the prompt arrival of the police. Now I see 5 men who could be our murderer. Let us take a look at the map. I've not seen it. Mr. Holmes? My poor leg. Веднага знам кой е, рад. Веднага ми е ясен. Веднага ми е ясен. Ето, приятел. Дето му трябва. Не, това върхи човече снимте. Моля ти да са някакви...
Суспекция според мен. То особено с задържането. То според мен не, то според мен не. Той определено е. I don't think so. I should pay more attention to details. Какво? И кой друг тогава е суспект? That's it. Добре, айде, щом пък казваш, че... My poor leg. Constable, I suspect 3 people here. Take them to Scotland Yard for questioning. As long as I don't leave empty-handed, all's good and well. I know that look, Holmes. Have you found something new? That's right. In order to trap the cab, the killer must have known the precise route it would take. Or even, that could suggest the cab must have set out not far from here, in this very street, perhaps. Remarkable. Holmes, I'm terribly sorry, but I must go to the hospital now to help tend to the wounded. I understand, Watson. But don't forget our earlier discussion. About Kate. Не ме интересува дали Кейт се научи истината, обаче предпочитам аз да научи, така че... Преди да отидем в Скотланд Ярд, трябва да разберем според мен откъде идва тази... кабинка, тази. This is an absolute disaster. Тук за какво ни даде използването? Опа. Mud. Oof. Smells bad. И не бяха покрити. There was a collision here. The technical cab collided and stopped here. The lock was forced. Стига, бе. О, това е някакво тройно. Направо ми става леко лошо. Така. Добре. Никакъв шанс то да не е това. Трябва ми някакво друго, което... Да, това ще ми свърши работа. И с него... Май трябва да е това. Само това няма да е. There's no space for this lockpick. What? Това не става. Да, това си беше правилното, което си бяхме дали. Така, само е тук не сме изправили правилно. Добре, добре. Правиме го. A workshop. Saleable item. Mud. Oof.
smells bad. It looks as though the carpet was placed here intentionally. Дръпни го тогава, бе. An old access point to the sewers. Правим ли го? Много ясно. И са тия тунели, братче. Те извозват нещо. Дясно, бат. Винаги дясно. Няма нищо надясно. Лошо. Просто имаме тогава наляво. Този ти може да отнеме бая време. Така че не се знае дали този 12 епизод ще е последен. Както казах и в предишния път и този епизод се казах, че, че това ще е последен епизод, обаче може да не е. Само костюмърки за нинджа, нищо това. Това много бъде. Как го препутах това? То е някакво огромно, обаче аз просто така го препутах. Сега според мен трябва да е така преди. Може това да се стъпи? Колко помрази направо, си нямате представа. Човек, че не гледам двете. Гледах само това флава. Леко, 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 леко. Леко, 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 леко. Аре по-бързо, бе, брат, че ми се сваляха тук ръцете. Леко. Внимателно. Леко. Тук има някакъв проблем с движението, където аз не показвам. Това нещо мога да го бутам, а аз не знам къде трябва да го бутна. Тук цяло мога само направо. Айде това пак да го бутне, но това предишното беше 3 пъти по-голямо. Това и пак го бутнахме. Нали?
трябва да се върна през това до там. Какво правим? Слава Богу. Yes. Трябва да тичаме на там. Нищо не го направих. Как това нищо? Интересно. Какви да я направя? Първо, примерно, на това. Тук май също има такава ръчка. Главата ми има някакъв мост и си чуди. Да, като цяло сега се качим тук. Което не мога да направя, искам. Е безполезно. Със сигурност явно ще запишем друг епизод, с който да довършим играта, защото с този няма да се получат нещата. Тук гледам, че има някакви мости отгоре. Тук пък има нещо друго. Мислих се, че ще станат нещата. Ти вече го направих. Абе, просто ще направя този епизод по-дълъг. Няма да се занимавам с друг. A red powder. Given the circumstances, most probably iron oxide. Or just rust. Metal powder. Looks like aluminium. Magnesium strips. Какво излезе тия от тук, бе? Тия направо си купаят нещо тук. Много сериозно. So, it was the goal of Rasko's gang to rob the bank. Банка? The iron wall of the vault has been melted through. Still warm. The thieves have opened almost all of the deposit. This vault belongs to the Bank of England. Ти стигнали до банката. An old map of the sewers with a red cross. Окей, сините. Добре, сега искам да си отворя картата.
Ето. Къде е банката? Банката е там. Нищо не сванах. Та карта. The thieves have opened almost all of the deposit boxes. They must have taken a great many valuables. Добре, са преценили инцидента за защо? Тя банката там на улица ли е, примерно? Че преценяват инцидент тук. Всеки ми казва, че трябва да има някакъв път наляво. Ето тук е... кръста, ама то няма нищо да е. A banknote. Dry, so it hasn't been here very... All of the licorice has been eaten. Murad, quite a popular brand of cigarette. This cigarette stub is dry. It was discarded. The tobacco's aroma is still strong. It's sweet and nutty. Metal rings. They're used to hold the barrel in one piece. These barrels are empty and unsealed. The thieves used these barrels for the loot, which they then threw into the water. I need to warn Lestrade about this. Вече мога да я скотвам та. Махнахме се от каналите. Добре, обрали се банк. Обаче... Тая банка са може да си я украдат и без цялата тая... бъркотия там на улицата. Mr. Holmes, we have a slight problem. What happened? One of the suspects, Mr. Reginald Butcher, has escaped. It was after we asked him to put his belongings in the evidence room. I'm sorry. How did he escape? He hit me in the face. Took me by surprise, you know, otherwise I... Of course. That's all? Just before he left the yard, he shouted, "Sorry, I'll come back later." Sorry, I'll come back later. He could have said that without punching me. Is Inspector Lestrade here? No, he will be absent for a couple of days. Can we keep this incident between us? Разбира се, брат. Мисля, че този удар, който си понесъл е достатъчно. A book. Karl Heinzen's 1848 Der Mord, with a bookmark. Дайте ми букмарка, бе. This terrible passage is apparently appreciated by Garrett. Electrical wires. Той има някакъв дълг има. После ще мачваме някакви. Ще само търси. Whiskey. Of poor quality. My life has changed thanks to Pastor Gordon and my faith. Окей. Thick leather gloves. They're probably insulating.
Murad. Quite a popular brand of cigarette. Да, що е популярна, може просто популярна, значи може да е просто This pen is an expensive one, but it isn't new. съвпадение. Reginald Butcher had problems with his job. The initials MB. Може да е на жена му, или MB мистер Бъчър. Защото не ми гледа много мъжки така. This letter from yesterday perhaps explains why Butcher was in such a hurry. At any rate, I now have an exact address. Reginald Butcher is fond of sweets. Дори не видях писмото, брат. Да, това е на жена му. Сигурно раздели нещо такова. Или не помня, не знам. Чайте видим какво става са тук селики. Добре, това не се върза с нищо. Тук се върза нещо. Тук се върза нещо. Това е друго. Не се върза нищо. Другите не са важни. Добре, сега първо в болницата или първо да разпитаме тия двамата? Първо ще ги разпитам. Но епизодът става 42 минути. Така че явно няма да е последен. Явно след този ще трябва да запиша и следващия. За сега мога само отново да ви кажа за 12 август, събота, която идва. И за моя стрим тази вечер на 12. Отдолу в описанието, разбира се, ще има линк към Twitch канала ми. За сега обаче мога да ви кажа само чао, чао!